Здравейте, приятели! Днешната тема на клипчето ще бъде въпроси и предизвикателства. Ще отговарям на хората, които са ми писали във Facebook. Ще им отговарям на видео, което ще кача и във Facebook, и в YouTube. Така, първото предизвикателство от Гергана Тодорова, то е: кажи на майка ти, че си бременна. Ами, няма как да кажа на мама, че съм бременна, защото тя първо няма да ми повярва, второ е в хола и да, няма да стане. Така, първото предизвикателство от Никола Порушев. Предизвиквам те да покажеш някои смешни снимки от детството си. Добре, ето една смешна снимка. Въртителна е. Не въртителна, а малко смешна. Да. Имам още много, само че не знам къде съм и затрила съм ги. Второто предизвикателство е от Яна Данаилова. Извинявай, когато ти произнасям добре фамилията. Изпей твоята любима песен. Добре, моята любима песен е Сама на Лили Иванова. Или не, на Лилиана. Да, на Лилиана. Извинявам се, сбърках. Няма да изпея цялата, но карай. Ама бяхме, обичаше себе си, а мен обичаше ли и няма смисъл. Причина дори за моите сълзи. Пак дишам сама, пак дишам сама, пак дишам сама, пак сама. И така, доминаваме на през предизвикателствата и въпроси. Следващото предизвикателство е от Димитър Бояджиев. Направи Харлем Шейк посред нощ. В момента ще кажа 2 часа и 56 минути и няма как да го направя, но в следващото видео с един специален гост може и да го направиме. От следващото предизвикателство е да изпия една лъжица олиоцет. Ау! Да, приготвила съм си го. Ето. Дам секунда. Така, ето. Вътре има олио и оцет. Не знам много добре дали се вижда, но да, ето виждате. Олио и оцет, няма защо да лъжа. Балонче е на помощ, ще оправя нещата. И готово. Ето. Просто усиха ми с очите. Имам чувство, че ме разгарят отвътре. Така. Следващото предизвикателство е да си направя фалшива рана. Добре, аз направя фалшива рана, но проблемът е, че много не знам. Ще се обада най-напред къде я питам и ще продължим с видеото. Така, аз разбрах как се прави. На това ще го направя. Примерно взимаме мокра салфетка. Правим се на ръката. След това боядисваме. И така се прави рана. Правим се чертички. И прочем. Нека да започнем. Така, готови сме. Слагах салфетка мокра, боядисах го, сложих малко черничко. И е готово. Сега само малко ефекти пред вас ще направя. Така, ще слагам малко черно. Така ми каза. Не, че ми каза приятелката ми, но това горе-долу, но аз ще го направя. Така. След това слагам червено. Намазах се. И е нещо такова. И да не е много добре, нищо. За първи... Не знам смисъл за кой път ми, но да, пак става. Така, нека да направим една снимка за новото ми клипче. Колко тежи. Штрак.
Така, готова съм. Сега ще го махна. Не. И после ще се измия. После. Така, нека да продължим. Гледайте. Така. Следващият въпрос... Така. Следващия въпрос е на колко си години и кога ти е рождения ден? Добре. Аз съм на 12 години без един ден. В момента е 1 юни. 3 часа и 2 минути. И утре съм на 12. На 2. Имам рожден ден. Да. И сега ще съм на 11. Омръзна ми. Така. Във втория въпрос няма да отговоря. Така. Никой не ми пише. Никой не казва. Как ти е истинското име? Добре. Моето истинско име е Никол, но съм се кръчила в Никита, защото повече ми харесва като страница. Сега Никол не е дълго, ама Никита е на някакъв принос. Така. Това бяха предизвикателствата. Да, предизвикателствата. Така, това бяха предизвикателствата. Пишете във Facebook, пишете долу, харесвайте и гледайте клипчетата ни. Да. Довиждане. Впрочем, съжалявам, че ви мъчех с това мое пеене.